И какво става, хора? Днес ще ви покажа всички мои скинове в Brawl Stars. Това е по-малкият акаунт. Тук ще го карам по-набързо, за да може да преминем към по-интересната част в по-големия, защото там има наистина брутално яки скинове и доста така редки и интересни. Вие може да се абонирате за канала, като праснете лайка и кампанката. И ако се абонирате, може да участвате в giveaway на 2000 джема, които ще подаря на някой и имате по-голям шанс, защото имаме 10 абонати и буквално ще го направя на 50. На 50 реши да го направя. Като направим 50 и 2000 джема, защото да, така да започваме. Това е по-малкият къп. По-набързо ще го карам. На Лили нямам, защото наскоро взех пък и това много повече ме кефи от ягодата. Брат, добре. Така. На Анджел имаме ето този, който ми се падна от Legendary Star Drop. Не, че много съм го искал. Да, имам скин, ползвам си го. На Ханк, ето този скин, който реално е доста як. На Аш нямам скинове, защото аз не го играя. Смисъл, аз не ма кефи. Франк, имаме този скин, който въобще не ме кефи. Тук прича на някаква жена, човек. Особено е така гледа отзади, човек. На някаква пълна жена прича и как му се бъгва косата. На Биби нямам. На Стю също нямам. На Гъс имам Boy Scout Гъс. Да, яко скинче, свежичко. Със сигурност повече ма кефи от нормалния Гъс. На Би имаме и този, който не знам каква е разликата от този златния. В смисъл, просто този е златен. Окей. И давате 149 джема, пък тук 79. Да мен даже ми се падна от Legendary Star Drop, така че не съм дала. На Тара нямам. На Бу имам два скина. Викинг Бу и ето този Touchdown Бу, който е червения, но повече ме кефи Викинг Бу. На Пайпър може би най-бруталният скин в целия ми профил, в целия ми акаунт. Ето този много як скин на Пайпър. Не съм много try-hard скин на пиперчетата. На Мортис нямам, но със сигурност за шапката ме кеф повече от този. Така с шапката го цъкам аз. Брок с адски счупена мутация и този олдскул Брок, който мисля, че е доста рядък. Всъщност не съм сигурен. Ще разуча и ще видя дали е рядък, но да. Не са някакви яки скиновете на Брок. Най-много кеф е Blue Брок. Този тук на Dynamite имам този скин и да, нормален Dynamite. И да, на Чик нямам скинове, нямам какво да показвам. На Им също нямам, на Фанк нямам. На Джак имам ето този скин. Конструктор Джаки, който така реално този повече ма кефи. Джаки повече ма кефи от Конструктор Джаки. На Гриф нямам скин. Да, той има адски малко скинове. Реално един, ако не борим силвър скина, защото всички имат силвър скин. И да, тук на Поко също нямам, на Пам нямам, ще да кажа Мамаджи. Тук също нямам скинове на Карал, аз не го цъкам особено. На Барли тук имам този, Голден Барли, Уизър Барли. Уизър Барли е най-елементарният скин за взимане, смисъл, не е нещо. Трябва само да се лугнете с IG и просто взимате скина, не е нещо вау. На Нани имам нито един скин всъщност, нямам скинове. На Нита имам панда Нита, който ми се падна от Mythic Star Drop, съвсем елементарен скин. На Бъс, ето този скин, който да, просто различни цветове, аз не виждам огромна разлика. Но да, як си имам скин, ползвам си го. На Дариел този мега бокс скин, който е реално е як. 8-bit нямам скинове, 8-bit няма кеф. И този, тук имам този скин на Бо, който реално ми даваха безплатно, в смисъл.
безплатно. Рико... Нямам скинове. На Рико не го разцъквам особено много. На Роса нямам също скинове. На Гео нямам. На Примачето нямам. На Колт имам скинове. Да, два скина и този скин, който е доста як. На Едгар тук е интересно. Имаме този скин, който е брутален. Но най-много ма кефе той със сърце. Не знам за вас, но много свеж скин, много ма кефе. Но Едгар си е много изи броуър. И на Шели имам Шели, Бандита Шели, Класик Шели и Склад Бъстър Шели, който е най-якия за мен от всички скинове, които имам. Все пак дори беше безплатен вчера. Дадаха безплатно, за да отпразнуват новата игра Squad Busters. Така е време да преминем към моя акаунт, който разцъквам повече. И да ви покажа там скиновете. Имам доста интересни скинове, които доста хора нямат наистина. И така да започваме. Започвам казвам трофи си. Основа от най-малкия ранг. Аш нямам, както казах, не го цъкам. Мейзи нямам, взех я много наскоро. Реално Мейзи, Менджи и Аш са ми са паднали от Legendary Star дропове. И ми остават само мичи в броуъри. Да отключвам. На Лола ми са падна бруталния скин и мисля да започна да я цъкам само заради скина, защото е брутален. Падна ми са от Ranked Star Drop. В смисъл адски як скин. Брутален скин. На Лола. На Бъс имам ето този скин, който ми се падна от също Ranked Star Drop. Аз не можах да повярвам. Този скин е 149 джема и не съм много ще отцъкам. А тук имам и Godzilla Бъс, който сори, ама не ме кефи. Сори, ама не ме кефи Godzilla Бъс. На Кром нямам скинове, не го отцъкам особено много. На Ерчи имаме и този Патрол Ерчи, който не е лош скин. Повече ме кефи от това нормално. Защото нормално е някакъв набейсик, някаква стара избеляла машина. Не ма кефи човек. Ей, този Патрол Ерчи е доста свеж, така синичко бели. Така. На Анджело имам мисля скин. Не, нямам. Това аз съм се объркал с по-малки акаунт. На Колет нямам скин, не цъкам, нема кефят скиновете и така. На Бони имаме и тая футболни, която ми се пада също. Аз няма да взима и да си купувам скинове на... Тук имаме този скин, на който чик. Да, свеше. На Бони имам... каква Бони напел. Имаме този скин, който не е лош, много е свеж даже и мога и не да започна скоро да разцъквам. Брат, защо? Да, човек, сега. Брат, защо излязах? Окей. Така. Бях стигнал до Боника. Жанет. Мисля, че да, беше ми се паднал този скин. Огромно разочарование, брат. Да. И е този. Въобще не цъкам тая. Въобще, човек, даже на мастерите. Да, е малко съм. Огромно разочарование, човече. От Legendary Star Drop да ви се падне това нещо. Ако не цъкате герой, тук също имам Boy Scout Gus. Свежо скинче, би го цъкал. Байрон, нямам скинове и не мисля да започна да си купувам въобще скинове. Байрон на Стю. Да, на Стю имаме този. Отново от Super Star Drop, който е човек ужасен, някакъв тъп скин на Стю, човек. Много е тъп. Така на Гел. На Гел също нямам скинове. Макс. Нямам. Да, имам скин. GT Max. Това, за съжаление, е момиче, човек. Буквално до 2... Когато го добавиха до 2022 си мислех, че е мъж, човек. 2023 също си мислех, че е мъж. Като не ми развалиха... Тук всъщност мисля, че имам ретро. Не, нямам тук скинове на Нани. Не го
разцъквам, аз не знам. Не го, не знам какво е. Тук на грей също нямам. Насам имаме и този тъпия скин човек. Мисъл... Не. Не ма кефи въобще. Тук насправо той е не толкова добър, не е толкова лош скин. Свежо скинче. На Search това ми се падна от Legendary Egg, от Legendary Monster Egg, Legendary EC, този скин, да, не е лош, би го разцъквал. На Джин нямам скиновете, не че има супер много, но поне единствения, който има як. Тук на Мек също няма, не че има някакви брутални скинове, няма кефет. На Чик ето този скин, който сам заради скина ще почна да го разцъквам, защото реално наистина ме кефче. Реално скина много ме кефи. На този лигоч нямам нищо, той е копак, смисъл маймуната много ме дразни и тук това е за феновете на Clash Royale, там коя игра с Hog Rider Carol, който е доста свежичък скин, смисъл яко. На Лори нямам скин, Лари всъщност, не Лори. На Амбър нямам, не че има огромен избор. На Би мисля, че да, имаме тези. И този брат няма кефче. Какъв е този скин? Някакво сило, човек. Силно играе през 69-та година. Тук имам Wizard Barley и Golden Barley. Имам Red Wizard Barley, който също ми се пада. Мисля, че от някакъв стар дроп. Не съм много сигурен. На Джаки имам конструктор Джаки, но както казах, тази Джаки много повече ме кефи от конструктор Джаки. На Сквик нямам скинове, както си мислех, но е яко геройчето, свежо. И така на Рико започваме тук с по-интересната част. Ето този, който уж е много рядък скин, обаче май не е рядък. Аз съм го взел защото аз съм наистина супер OG, мога да ви докажа. След малко ще ви докажа, че съм адски OG. Така. Да, имаме и този скин, той е много як, в смисъл кефма. На Едбит, да, ето този адски тъп скин, човек, адски тъп скин, ама да. На Dynamite имам този, който би трябвало да е OG, ама май не съм сигурен, аз цъкам с този, защото повече ма кефи. На Брок имам този Black Брок и Модскул Брока, но той има кеф повече, брат. В смисъл, те и двамата са черни, ама де знам. И с двата скина бих разцъквал. И този скин наистина на Мистер Пи е брутален, много ма кефи. Той е на Мистер Пи, да, тук някаква вратовръзка, някакви глупости. Да, Мистер Пи не ми е един от фейворит бролерите, че изпуснахме този скин го взех безплатно. Нема кеф, честно казвам. Пени, тук нямам скинове на Пени, не цъкам, сори. На Дарел имаме този Омега Бокс и Мега Бокс Дарел, на Омега Бокс кефи повече. На Джеси имам ето този супер OG скин. Адски OG скин на Джеси, ето този наистина и е як. На Пам ето този с паричката, който реално не е лош, ама не кефи толкова с човек. На Биби имам доста скинове, мисля, охо, да. Този Биби, не знам как трябва да се прочете. Този и този на този ма кефи най-много и е тези. Той всъщност е най-як. От тези, които имам. Да започнем. Така, имам на Шели, имам Склад, Бъстър, Шели и... Тук идва интересната част. Имам Бандита Шели, ПСЖ Шели, Класик Шели и човече Стар Шели. Това е... В смисъл не е някакъв вау скин, но си е OG човече, наистина адски доброто. То доказах, че съм OG.
така, не Едгар, в смисъл той ли гош, брат? Не, нема кеф. Това е най-тъпия герой в играта. Разцъкал съм му колко да взема, че така, това тя неща. Така, колкото нямам скинове, не го играя много често. На Франк направих огромната грешка да си взема ето този скин. Още съжалявам, че съм си го взел, човек. Все още съжалявам, че взех този тъпия скин, човече. На Спайк имам Маск Спайк и този, който реално не е лош скин. Не е от любимите ми, на Леон имам този и други скинове нямам. На Мортис имам Мека Мортис, който според мен е брутален скин. Според мен е най-якия от всички мека скинове. Другите са някакви тъпи. На Леон също е як. На Елпримачето мисля, че нямам скинове. Да, нямам. Като цяло не ми трябва скин. Ще го преживея. За Елпримо. Тук на Роса също нямам скин. На Колт имам ето този, който беше безплатен. И сега струва 149 джема и имам ето този, който ми беше първия скин на Колт. Още през далечната 2018 година, мисля, 2019, нещо такова. И тук имам този скин на Хан, който реално аз цъкам доста Ханка. Скоро така го разцъквам. Бул имам ето този и този скин. Но този май е бил рядък ли, не знам какво вече, май не е толкова рядък. Пайпър. Имам Пинк Пайпър, който буквално върят е просто човек. Да. Да, еднакви са, не е нещо. Тук имам Феникс Крол, човече, Феникс Крол. Брутален скин на Крол, може би най-якия. Имам White Крол и Капитан Крол, които са ми са паднали. Смисъл на мен не ми трябва да си купувам скинове на Крол, като имам Феникс Крол. На Кордилката имам ето този, на Корделиус, на Кордилчето. И тук на Кит имам ето този скин, който го взех, когато се взех Кит. На Нита имам ето този бруталния скин, човече. От Brawl Pass-а. Бруталния скин, наистина, много ма кефи. И започнах наскоро да джигам. На Гривченцето имам този наистина рядък скин вече, защото почти никой го няма смисъл. Съм 25 ранг. И на Санди, човеченце, фейворит бrawler, който малко съм го свалила, ама ще го втигам. На друго видео ще го цъкам. И това са всичките скинове и герои. Ако ви е харесал, може да се абонирате за канала за видеото, което ще цъкаме с Санди, защото вижте, гледайте, тук ми гол 3 човек, всичко съм цъкал перфектно и така нататък. Вие може да се абонирате за канала с камбанката и да преснете лайка и гивала на 50. Значи, благодаря, че останахте до края и до нови срещи.